Хубав град, голям град, интересен град. Хубави хора. Хубави хора, да. И знаеш колко митничара ще бъдат уволнени сега заради тази далавера? Нито един. 0, да. Не си прав, 0. Не съм. Така. Сега да ти кажа кой има отговорност за да следи за контрабандни стоки от агенция Митници. Регионалните митнически мобилни групи. Митническото мобилно звено в агенция Митници. Все още има нещо, което се казва Център за противодействие на контрабанда, анализ риски противодействие на контрабандата, акцизни стоки и последния да затвори вратата, който мисля, че ще намираше в ГДБОП. Там влизат ГДБОП, НАП, агенция Митници и какво се сетиш. Да напомня на уважаемите ви зрители, че ние сме в Шенген от 1 януари. А тая фабрика е работила между 2 и 3 години. Аз си казвам, че е работила 3 години. Тоест, освен че са влизали на контрабанда през граница външна за Европейския съюз, те са излизали на контрабанда през границата между България и Румъния, която е вътрешна за Шенген. И си е стила по вътрешни граници, чак до какво беше там, до Кале, където вече Англия им е външна. Излиза от Падю Кале и отиваме до Англия. И не случайно вчера англичаните, представители на английското посолство, предполагам, че са били готвачката и секретарката, огледаха фабриката, ще обясня защо. Защото искат да докажат, че цигари, които са хващани в района на Великобритания, са произведени в тази фабрика. И обикновено това се нарича голям международен скандал.